Здравейте, гледате Часът на Милен Цветков, 21 март 2011 година. Гост в гласовете ви чувам Илия Цветанков Мусата, по-известен като автора на репликата "Маймунке мръсна". Сега, първото нещо, което трябва да кажеш пред хората е, че нямаме нищо общо помежду си, че ти не сме ти плащали и такива всички такива, където... Да, нали? Дигаш и телефончето и си говориш така от собствено желание за това да се изкажеш. Така ли е? Така. Кажи две думи да припомниш на публиката. Искам най-напреди да кажа за теб, че ти си будния син се завърнал пак. Лошото момче пишеше някъде. Аз си казвам будния син. Будния син. Да. Кажи сега, кажи с две думи, припомни на хората къде работиш, откъде си, какво си, що си. Аз съм от Панагюрище. Иначе по специално съм електротехник, ама от 25 години съм огняр. Къде? В едно училище. По-право в помощна сграда на училището. Така. И поради каква причина господин Илия Цветанков Мусата? Мусата, що ти викат Мусата? Тя е дълга история. Нищо, да, сега не криеш нещо. Не крия. Еми като не криеш, кажи, защо ти викат Мусата. В 6-ти клас един такъв малко изостанал ученик, с 3 години по-голям от мен. Аз с тях се движих като по-малък. Там ние имахме магаре така. Той вика, с магарето Муса да си дошъл и от тогава... Магарето Муса? Демек магарето се казвало Муса. Така. Демек ти си кръстен на магарето. Добре, така. Айде сега кажи ми поради каква причина дигаш ти телефона и се обаждаш в предаванията и коментираш вътрешно-политическите теми. И външната да коментираме вътрешно. Значи ще може за Либия да си говорим. Много обичам външната политика. Особено сега с тия американски бомбардировки. Така, ще се върнем на темата Либия. Ти що дигаш телефона и се обаждаш на хората, да им досаждаш със собственото си мнение? Много обичам да гледам такива предавания. И като не съм съгласен, лови маят и дигам. Така. И почвам да... Тук слуша ли какво се говореше преди малко? Слушам и пана предобрега, трябваше аз да съм пръв. Ти за политици, и ти се подмазваш малко на политиците. Искам да ми кажеш как оценяваш това, което чу тук. Оценявам ги, първо да ти кажа за тия герберите са изостаналите седесаре. Нищо не разбират. Ама нищо, знаеш какво значи нищо? И само се фават. И как ги събира Бойко Борисов? Само такива дека могат да се фават. И ми е омръзнал да викат аз направих за да се оправдават. Такива като чуват... Ти помощник огнярско място имаш ли при тебе? Нямам. Че така както започна, направо си тръгваме за Панагюрище заедно. Еми, защото ще ме изнесат с куфарите навънка. Не, бой се, бе, ще да изнесат. Какво заплашиш, бе? Давай сега да чуя... Тия толкова загиналите, че ще загинем. Давай сега да чуя по вътрешно политическо. По кои ще говориш първо? По вътрешно или по външно политическо? Сега най-напреди искам, че вчера слушам цял ден, гледам телевизия и като слушам за това Росен феноменалния, аз му викам, че неговата работа всичко феноменално върши. Плевнелиев? Плевнелиев, да. Всички, той много красиво говори, много меко, убаво, той обича такива... Могат да ти извадат душишката с памук, такива хора. Всичките мошеници, големи мошеници, са такива, дека могат да тъгват. Но знаеш, тия дека обират бабичките. Искаш и в съда ли да ходиме, само ми кажи? Тук не си анонимен по телефона, разбираш, и вече си записан. Какво говориш? Няма да чине. Само проче, такива хора, дека са фалат и говорят красиви думи, не знаеш тия дека се обаждат по телефона, ти така катастрофи, те взимат парите на хората. Така. То ти е такъв. Аз не казвам, че е такъв. Да, казвам, че така ти се струва. Така говори, зато ти казвам, че е такъв. Искам да него да кажа, че да не съм фали много, че той веднъж казва, за 40 години България се направи 240 км магистрали. Ами през това време, доде се правят тия магистрали, колко тецове, вецове, той, който да прави този мост на Витиня, как ще го направи? Той може да ръководи там в Германия едни бойджие, да ги взимат по... Марги, как направят тези 2 милиона, не знам. Малко ме... Така, какво? Нищо не разбирам. Защо му държиш на него сметка ти? Не, че му държа сметка, каква причина? Не мога да го слушам как за... Фала и хората да му вярват. И освен всичко друго, не те чувам нито веднъж да кажеш нещо за БСП.
Ти БСП ли си? Не си ли БСП? Аз никаква партия не съм. Като си никаква партия, защо никога не кажа за тех нещо? Защото гледам, че те са културни хора. БСП-то. Нали ги видиш? Сергей Станишев. Сергей Станишев, ти чули си го него да казва груби думи. Чули си, аз не съм чул такъв човек. Плевна ли и той не казва груби. Вие журналистите. Ама, Ти не си журналист. Добре, бе. Вие журналистите. А като почва да ги налягате тук, не знам как. Все против него. Като ви каже Бойко нещо и вие така. И та Цветанка Ризова... Няма да говориш за колегите. Чакай. За колегите няма да говориш. Че и тя се оплаши така. Чуваш ли какво ти каза? За колегите няма да говориш. За кой да говориш? За Ботев? Така, няма за Ботев да говориш. Кажи. Давай да видим. А ти кажа тогава за политолози, такива като Евгений Дайнов и като Огнян Минчев, професор ми. Как стана професор, бе? Къде така професор? Чакай малко само да... Те не могат едно и също повтарят 20 години. Да не се надвикваме, че аз много силно викам и ще стане страшно. Но част не съдици. Дай да се разбереме. Ти не ги критикуваш БСП, защото са много културни. Тук излизат някакви страшни далавери им вадат. Това са лъжи на Бойко, той така даде на вас. Къде отида... Аз ще кажа как стана Бойко. Най-напред разсипа НДСВ. Разцепи го на две. Той е много терикът. Бойко. Той колко... Той е крал на сплетните да скарва урод. Виж, че скара БАН, скара лекарите. Той скара и журналистите. Така как защитава и то Карбовски, бе, какви са тия журналисти? Казах ти за колегите няма... Казах ти за колегите няма да говориш. Какво няма да говоря, бе? Аз съм най-новоятна тяга. Ще ме вкараш в страшни приключения да не мога да си кажа с хората добър ден. И един Бойко Василев на Панорама. Дай да те питам сега. Казах ти за колеги няма да говориш. Ама не е така. Не сте Кое е така? Че трябва да защитавате? Защото са мои колеги. Аз ми прави кепа. Не може в отсъствието на хората да говориш. Вие как говорите? Те как говорят? Какво говорят? Те обвиняват всичките, че крал. И какво стана накрая? Никой не е крал. Румен Овчаров крал. Дека е крал? Само и само да... И ние българи сме такива. БСП-то не крадат ли, бе? Кажи... Само да те питам нещо. БСП-то не крадат ли? Не казвам, че не крадат. Казвам, че това дека говорят 99% лъжа, само и само да дойдат на власт, казва за другите, че крадат. Аз не казвам, че не крадат. Аз не знам кой краде и кой не краде. Не знаеш кой краде? Не знам. Но БСП-то... Обаче, то са види. Нали ги видиш? Отиде, каза, сега ще разпределителните дружества, ще им кажем, как ще намалим токи. Що стана? Нищо не стана. И така няма да стане с всичките няма да стане. Защото не е верно. Само и само. Той ги разби. Той се опита и ДПС-то да разбием, а там не можа да удари. И БСП-то. Румен Овчаров, Румен Петков. И какво стана? Накара ги да се скарат. Добре, че са умеят да... Някъде от СДС-то как се изпокара. И американците сега, дето бомбардират Кадафи? Американците са най-голямата терористическа държава в света. Айде, скараме и с американския посланник. Аз се казвам. Аз така го знам. Аз вие съместен. Ма защо ти се налагаш на тия хора? Мюсюлманите, нека си живеят как си искат, бе. Къде отиваш ти, бе? Защото то трепе с самолети. Аз ти защо? Трепе с самолети мирни хора. Ма, кой ти каза? Повтарят това не го повтаря. Как се увия социализма? Това беше... Радио Свободна Европа. Гласът на Америка. Аз слушах някаква 60-те години. Ти си вика не си разбира от магазините. Слушах Свободна Европа. Свободна газета. Там ми променява мозъка. Ама аз добре, че чета и вежници. Политически ориентиран, да. Как? И ги изкара и сега превзе социализма, ликвидирани селското стопанство. Чакай да кажа па за селското стопанство. Кажи за селското стопанство. Сега ти кажа за тия тримата Филип Димитров, Иван Костов и един адвокат, Бог да го прости, Светослав Лучников. Да. Тия хора... Тие са ликвидирали всичко. Така разсипа работите ми. Как? Нещо не мога да те хвана тебе. Ти отива да видиш какво ставиш. Бойко такъв, Плевнелиев такъв, Костов такъв, Лучников не знам си какъв. Само БСП-то чисти и бели. Слушай се. Само БСП-то чисти и бели. Бойко Борисов сега, така като го гледам, как от завчера прави едни отстъпки за АЕЦ и за много други работи, и за да отстъпва и пред Сергей Станишев, видя, че тия хора са работили много честно. Кой Сергей Станишев? Как? Малко те питах. Единствените хора, министри, председатели са това
Жан Видов и Сергей Станишев са честните хора. Защо е излязла? С нищо. Няма тия по апартамент. Някато тия 6 апартамента. Кога ги купи, бе? Нека бащата и майките, като искат да препишат на внуките там. На децата, като порастат. 6 апартамента Цветан Замедлек на къде? Как стане тази работа? Всичко хубаво ти пожелавам. Всичко хубаво ти пожелавам, защото трябва да дадем възможност на хората. Ти си остани така на място. Добре. Не се притеснявай. Даваме възможност на хората. Гледай, ти ги накара ги сега тук да звънят. Той има още. Има още. Ти си готов с още. Ало, здравейте. Ало? Да, слушам ви. Ами аз само искам да ви кажа един вид. Да. Може да го знаете. Да. Излиза премиерът Бойко Борисов на улицата, пита първия срещнат човек. Господине, ако увеличим цените 50%, какво ще направите? Ако какво? Ако увеличим цените 50%, какво ще направите? Ще Така? си купа най-луксозната кола. Ако увеличим 100% цените, какво ще направите? Ще си купа най-луксозната къща, господин Борисов. Какво работите вие, господине? Как така ще стане тази мизерия? Как? Аз съм погребален агент. Това ни чака. Да, добре. Това е много апокалиптично според мен. Ало, здравейте. Слушам ви. Ало? Да, слушам ви. Добър ден, от Бургас се обаждам. Да. Много се радвам, че започнахте и сте вече в ефира, Милене. Искам да ви кажа за тези такса смет, които в София вече за фирмите. Аз искам да ви помоля, Да? искам да ви помоля да коментирате това, което моят приятел Муста каза току-що в ефир преди малко. Ами аз не съм фен на БКП, на БСП, аз съм фен на Иван Костов, така че въобще не го слушам него. Така. Да. Така. И съм гласувала за СДС и ще гласувам само за СДС. Добре, благодаря ви, че се обадихте. Госпожо, веднага ти казвам сега, какво пише за тебе в Фейсбук, където забравих да кажа аз в групата, че могат да влизат хора и да пишат разни неща, които смятат, че е необходимо да пишат. Защо го каниш политиканстващия прототип на Байганьов в предаването си? Ако е за шоуто, разбирам те, ама иначе е страшна простотия и едните и другите са маскари. Той се базика с тебе, че ти говориш, че и едните и другите са маскари. Аз не говоря така, че си едни други. Аз ще кажа най-простата работа. Първо трябва да се махнат тия частници. Всичко да става държавно. Комунизъм ли да правим? Държавно. Комунизъм държавно да стане. Вчера гледах едно предаване за болниците в Англия, Франция, Канада, САЩ и Куба. Видя ли, че тия дека спасева на 11 ноември не може да ги лекува Америка, отидат в Куба да се лекуват безплатно. Видя ли? И тук, ако направят безплатно, пак защо се чакаш сега? Тук за здравната каса. И за пенсионери. Всичките пари трябва да отидат в това. Аз ако те остават и тук, че утре сутринта Здравей България ще се появиш в Здравей България, ако те остават. Ако те остава утре сутринта. Тия пари всичките и трябва да... Какви са тия здравни каси и тая нешкова там? Какви са тия здравни каси с такива пенсионни фондове да трупаме чиновници? Отиват всичко при Симон Дянков и че кой ще да е там, на пенсионерите толкова пари, на болниците толкова пари. Влиза си в болницата, лекува са безплатно. Как го дадох вчера в Франция или в... Там така ли е, безплатно? Куба 5 цента едно лекарство, в САЩ $120. Тези не може да ги лекуват в САЩ, отидат да ги лекуват. Това е американец. Отива всички страни да види как е здравеопазването. Ето ние американски не взимаваме. И това е най-глупавата идея. Добре, много ти благодаря за това гостуване. Това беше часът на Милен Цветков, 21 март 2011 година. Бъдете заедно с нас отново утре точно в 16:30.